Здравейте, аз съм Антонио. Аз съм Владо. И днес ще ви представим един реплей между Liquid Red и Dignitized Nanila. Двама много добри играчи. Изключително добри. Nanila, единственият човек с толкова много победи подред в първото MLG, в което участва и спечели. Го виждате долу в дясно червеният Протос. И Liquid Red, който почти винаги е в първите 8-10, може би. Изключително добър играч и той невероятно макро винаги показва, той като часовник. Да видим как ще протече тази игра, нормално развитие от двете страни. Виждаме, че, че Nanila прави Fast Expand, което е нормално за даже карта за Протос. Никакви бързи чизове от Red, никакъв темпо, нищо подобно. Събираме си за Spawning Pool, предполагам. Spawning Pool или бърз експанд, смисъл бърз, колко да е бърз? Бърз. Ето и първия скаутинг от страна на Nanila, който откри от първия път Red. Напълно логично да пробваш да скаутнеш най-близкото място до теб, за да не губиш време. Ето тук в момента той се опитва да блокне експанда. И отговорът на Red веднага прави Spawning Pool още на 14, което доста зерги мислят, че ги ограничава по някакъв начин, но в случай няма какво да направиш. Абсолютно. Ето в този момент виждаме как Overlord на Red може би ще намери Nanila. Ето виждаме тази проба, която... Да, дрона, извинете, която директно подминава, знайки за опасността от Scanner Rush. Но... Мисля, че Nanila изобщо не забеляза тази дрона. И какво прави Liquid Red? Liquid Red взима трета база, като се експандва там. Защо не? Директно пропуска своят Nature Expansion. Тази пробка продължава да се върти тук. Току-що завърши Spawning Pool-а. Виждаме Liquid Red прави Queen-ка. Nanila няма никаква представа за този експанд, който виждаме тук. Не проверява третата база. Ако знаеше, щеше веднага да изпрати пробата нагоре. Ето виждаме, че прави Nexus, Canon и веднага след това Gateway, нещо абсолютно типично за Протос, който се експандва. За абсолютна защита на Nature-ова. Прави блок. Лоу. Стена. Както можете, искате да го наречете. Overlord на Liquid Red естествено видя Nature-ова експанжена. Вижда всичко. Този скаутващ зърклинг напада нашата пробка, която бяга и търси, и търси, и бяга. И ето в този момент може би да открива втората трета база. Или втората трета база на третия експанд. Точно така. Връща се и какво да види? Още една база. Още едно хетчери. Което е доста неприятно за Протос да види толкова много хетчери от началото. Не бих казал неприятно. Според мен е доста рисково от страна на Liquid Red, но... Доста рисково от една страна, да, защото в този момент те са доста беззащитни. Доста голи, бих казал. Точно така, да. Но пък от друга страна тези три бази могат да се използват за страшно добра икономика от началото на играта. А това, което Liquid Red трябва да направи, е веднага да ги развие по най-бързия начин. Всичко зависи от това какво иска да направи Nanila в тази игра, след като получи информацията. Nanila, какво прави Nanila? Апгрейдва. Тук що пусна плюс едно, зерклингът стана на петно. Но няма Warpgate още. Тук що е пуснат апгрейда за Warpgate. Тук що. Виждаме, че втората база вече е доста пълна с дрони. Невероятен тайминг и продъкшен от страна на Liquid Red, който продължава Injection. Да прави само единствено дрони. Виждаме този криптомор, който доста зерги не правят, а много полезно нещо. Абсолютно. Тоталното мас дрон Party. прави Liquid Red. Първият стокър, който угонва... Който този самоубийствен оверлорд, горкият. Брутално самоубийствен. Но пък много полезен. Още гейтове. Който забелязва тези два гейтвея, или може би не ги забелязва. Да видим.
Абсолютно ги забелязва. Забелязва и този Twilight Cancel, който може да означава много неща в този момент. Може да означава High Templar, може да означава Dark Templar, може да означава и Blink. Имайки предвид липсата на газ, най-вероятно това ще е Blink. Liquid Red отново само Drone Production. Прави този Roach Warren. Абсолютно правилно, защото в момента, ако не развие тези кетчерите подобащо, няма почти никакъв шанс да... Да, те ще са абсолютно безполезни. Както виждаме и в Fulda е доста напред вече, 78. 78 и ако не се лъжа, това са само проби. Дрони, да? Не. Дрони. Не, има три куинки. Един зерглинг. И три куинки. Виждаме и Нанима, който от началото на играта непрекъснато прави проби. Което е доста важно, всъщност. Да правиш проби. Защото ти трябват пари. Което е хубаво да имаш пари, за да правиш единици. Втори газ екстрактор на Natural и започва да вади роучове. Започва да вади доста роучове. Виждаме... Роучове свързва двете хетчерита с криптомъра, което също е критично за това... Да, наистина, изключително важно е да можеш тази трета база да защитаваш, защото този крип много помага за това, увеличавайки скоростта на зеркските юнити. Виждаме също, че прави апгрейда за земните единици. Плюс едно на... И то на рейндж юнитите, забележате, не на зерклингите, което е доста популярно днес. Какво прави Нанила? Нанила през това време събира ресурси, прави сталкъри, чупи своята кула и отива да напада най-вероятно. Това може би ще е първия... Този Сикс Гейт е доста популярен начин за справяне с зерк, който е на три бази, имайки предвид това, че е трудно да правиш дрони и армия едновременно, но както виждате, до сега правеше само единствено дрони. Благодарение на вградения му автоматичен часовник. Както виждаме, доста сериозно количество рочове и зерглинги има. Продължават да идват. И сме свидетели на първия сблъсък в тази игра. Който доста... Който в случая не изглежда добре за Нанима. По никакъв начин. Тези рочове са толкова много. Столкърите блинкват. Това не им помага особено много в момента. Пасивна игра. И ето... Сблъсък. Но и двамата играчи не желаят все още този сблъсък се случи. Естествено, виждаме повече... зерглингите заобикалят. Нанила, зерглингите заобикалят и много, много добър ход от страна на Liquid Red. Който направи добър сарант на тези сталкери, които няма в момента къде да бягат дори с този блинк. Абсолютно. Притиска ги с още рочове. Още рочове идват отдолу. Виждаме още върпнати сталкери, които обаче нищо не правят. Не помагат в случая. И Нанила бяга. Бяга? Какво ще прави? Нали трябва да спасява? Да. 4 щупени сталкера са по-добре от 0 сталкери. Виждаме в момента Liquid Red, който се опитва да пресече пътя на сталкерите и директно да атакува Nature Expansion. Опит за защита от страна на Нила, обаче още рочове идват. Престигат още и още рочове. Мас роч в случая, което е доста необичайно, но... Сталкерите намаляват. Това е абсолютно... И виждате в момента ситуация. 70 на 160 фулт, което говори само за себе си. Е, това е good game. Good game. Благодарим ви. И до следващия път. До следващия път. На нас също ни беше приятно.